Днеска скъп гост ни е и министъра на здравеопазването на нашите брати и сестри от Северна Македония. С проекта на днешното решение България, на връзка с споразумението, което имаме с Европейския съюз за получаване на ваксини срещу COVID-19, в това споразумение се предвиждат възможности за препродажба и за даряване на количества на други държави при спазване на условията в споразумението. В тази връзка и с оглед постигането на солидарност в усилията за излизане от безпрецедентната пандемична криза, причинена от COVID-19, се поставя въпросът след осигуряване на националните потребности, нуждите на всички български граждани, за обезпечаване от нуждите от ваксина и за осигуряване на ваксини срещу COVID-19 за държави от Западните Балкани и Източното партньорство. След подписването на конкретните споразумения стартираме процес за договаряне на количества ваксини за гражданите на Северна Македония. Почитуван премиер Борисов, почитуван министър Ангелов, почитувани министри, najprvo сакам да се заблагодарам за поканата да присуствувам на денешната седница на владата на Република Бугарија. Ова е едно исклучително важно прашање за нас во момент кога во целиот свет практично сите држави се обидуваат да на секој начин што побрзо стигнат до вакцината, а земите членки на Европската унија имаат таа предност да имаат механизми во рацете да направат и директни договори со дел од производителите. Ова е еден многу важен за нас начин да стигнеме што порано до потребната количина на вакцините, за да се вакцинира соодветен процент не само на населението во рамките на една држава, туку и во сите соседни држави, заради тоа што е тоа многу битно во целокупниот процес на стекнување на колективен имунитет. Сметам дека оваа криза не научи на солидарност, не научи дека треба да си помагаме, дека треба да бидеме добри пријатели и соседи, дека само заедно може да ги решаваме проблемите и да ги надминуваме сите предизвици кои што се пред нас. Сакам да изразам голема благодарност во името на владата на Република Северна Македонија за овој навистина пријателски гест, една помош која што значајно ќе го олесни пристапот до вакцините на нашите граѓани. Во следниот период ќе останеме во контакт со министерот Ангелов, со кој што имавме и комуникација во изминативе повеќе месеци, за да работиме и на техничките детали околу складирањето и дистрибуцијата на вакцините. Благодарам. Предайте много поздрави на колегите в Северна Македония, на всички наши приятели. Правиме го с най-чисто сърце и без никакви задкулисия. Точно обратното, правиме го за здравето и живота на нашите най-близки съседи. Надявам се, че и в следващата година ще намериме заедно с колегата Каракачанов, Захариева и всички останали необходимите решения, за да върви Северна Македония по пътя на Европейския съюз, както я подкрепихме и за НАТО. Така че нищо фатално не се е случило, въпрос на политическа воля и от двете страни да стигнем до там. А сега, понеже по-важно от здравето и живота няма, вчера с Каракачанов и с другите колеги от управляващата коалиция взехме това решение да подкрепим министър Ангелов и тебе,